Казвам се Ваня Георгиева Граматикова и съм от град Хасково. На 56 години съм. Разведена съм, имам една дъщеря, която е на 39 години и две прекрасни внучета. Работя в частния бизнес, занимавам се с таксиметрова дейност. Може ли да ми кажеш каква е твоята мисия в живота? Моята мисия в живота е да помагам на всеки с каквото мога. В принцип, работата, с която се занимавам, е точно такава. Помагам на хората да имат работа. И това те прави щастлива? Да. Добре, а как виждаш визията на община Хасково? Визията на община Хасково? Там има какво да се поработи. Надявам се, че като влезнат повече общински съветници, които са от народа и знаят проблемите на народа и на гражданите, селата наоколо община Хасково, може да се подобрят много неща. Да имаме нова визия. Абсолютно. Защо хората трябва да гласуват за теб? Защото аз съм част от тях. Аз съм част от народа. Благодаря ти. Успех на изборите. Благодаря. Ако ще живееш в лъжа, нема такава държава. ако ще търпиш и до кога, Нема такава държава. няма смисъл от това и последно